niente caffè, niente, dovrebbe usare più ma qua tanto un metro di cena, poi mi ricordo. Дами и господа, няма как да не сме щастливи, че виждаме този човек след повече от две години, ако не се лъжа, пава за Бога, как е в абсолютна кондиция, така че от него очаквам много силна атака през утрешния ден, въпреки че с новия навигатор ще ни бъде много трудно.